Ето, ние сме геймплети, днес играем на Кренца, ето са участникът в канала, ето го Фикс и Мастер. Как се казвам? Габи, аз съм Бого, ние сме геймплети, и сега започвам на Кренцата. Габи ще мижи до 30 бавно, започвай. Как до 30 бавно, как ще мине 30? 1, 2, така. Бързо, сега, крием се. Ай, там. Да! Ай, да фак, motherfucker. Скрихме се. Скрихме се. Motherfucker. Ай, да фак. Идвали. Не, да, чакай. Измръзва. Виждате ли измръзваме и сега? Откъде спомня? Ай, аз съм. Да, ми запушвам се. Изключвам се. Скрихме се. Ето го. Габи. Чай, сега ще тръгна съм. Е сега. Ако искате да гледам как стигам, не знам, че не се обидим. Ама аз нямам място. Нямам. Изволе. Камили! Изволе. Не мога да се. Много сме напинати. Можем да стигнем бързо. Пусна мен! Аз се заплюх. Добре, Бог ти ми. Добре, сега кой ще снима? Добре, той ще снима. Давай. Ето тук. Ето тук. Ще се скрия. Добре. Аз съм тук. Аз съм Злати. Аз съм тук. А тук е Гого. Да. Габи. Не се познавам. Сега Гого почва да гони. Да натърсим, но ние сме на много скрито място. Гледа към нас. Няма да забележи. Няма да ме забележи. Габи мисли така. Не си коментатор на матча. Я да видя камерата. Хубава. Да. Мо не знам дали ще нас заближи. Лично бил. Да, той му тук пише. И 5 бюра. Ето там е Гого. С синьото. Дали ще можем да се доберем? Тихо, Гого. Гого. Гого ли казваш ли Гого? Гого. Идва.
Не знам дали ще ме забележи, но Наско го забелязаха. Тихо, то пак. Да. Вижте го. Опа, дивоян. Тихо, го. Чакай, гай. Чакай. Там, чакай, гледа към нас. Гледа към нас. Майка му! Видяха на дами и господа? Къде ме пускаш място? Ой, го кара. Кой ти пука? Пука ми! Гого, ето таблета снимахме. Заболяхме се. Ето Гого. И сега нас поближи. Заплюх се. Само Наско. Той изприлага. Да, ще бъде. Най-накрая ще бъдем отбор. Защото той беше много аз бях и там. Той беше и там, аз бях и там. Аре, давайте! Бързо, го. Go, motherfucker, bitch! The fuck is this? Хора! Ей, това си? Чакай, гушна да ближи! Извайте! Fuck that motherfucker! Закрити сме! Туп! И това? Това сме ние, аз съм Злати. Всички се знаят? Да. Ние сме геплечери. Обригна Обригвай се, има наеби. Чакай! Идва. Базик. Чукай, да снимам камера. Той не вижда бати слепя. Напих. Ти малко ли бяга? Виждате къде е той? Не вижда тия, но той е много далеч. Снимам бе. Чакай! Има табак! Ой, там аз изнимай всичко. Хора, страх ме. Аре да подим тревата. Музика. Да дай ба! Със страх. Не. Не. Чакай, гледа. То спор. Чакай. Майка ти да ме. Давай ба. Давай да. Айде. Чакай. Как се казва? Колата. Не. Габи мислиш? Колко стане минути? 8. Искаш? 10. А? 10 ли? Да, може. Габи да се изреди по 7 пъти, искаш после нещо за десерт. Хора, след... Чакайте. 1 минута клипа ще свърши. Що пък 1 минута? Защото ще стане 10 минути. Защото много бързо ще се качва, Аре, Габи. Да, 3 месеца. Давай, бе! Тя не се наместе, 30 бавно. Ай. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Пипа за мен! Аз се дава 30 пъти, което си го видях. Да. Трябва да кажеш кой пред мен, кой зад мен, кой зад мен. Трябва само Наско да се намери и 55 секунди и сега ще твърдиш клипа. Дами и господа, поне да го намеря.
Айде, бързо. Даме... Стана 10 минути и вече. Добре, 11. Аз го виждам. Къде е? Чай. И аз го виждам. Къде е той? Не е там. Не е там, бе. Казвам. Не. И хора, клипът ще бъде 12 минути, че и повече ще бъде 20. Ето го маска! Това беше много голям слон. Страна на Габи. И чао! Дали го Чакай, нали ще учим за десерт? Ние после. О, залка! Сега е time for десерт. Айде отзад. Да, аре. Да свършим тук. Абонирайте се, дами и господа. Да, абонирайте се за него, за мен. Довиждане.